А как снимай, то още не е заредил. Снима го дай. Добре, гледай сега, снимай моя. Дай снимай постоянно, бе. Перфект. Ай сега, прави се пред камерата. Оле! Как ми си голените? От ли си е, това е много силен. Оле! Какво беше това, бе? Снимам, бе. Как няма го снимаш това, бе? Янко, гледай, бе. Снимай това скоро. О, да. Не разбавяш какво там? Тя си много далеч си го. Махни се от списъца. Снимаш ли? Снимаш. Оле. Що изгасна? Ари, къде си? Давай. Абе, не да засъхе. Давай. Той с една ръка мастъра. Да, ма много трудно да снимаш и да караш на време. Снимаш ли, бе? Мамко не бърна. Идеално. Ай се махаме от тук. Ай, супер, отли си къде си. Ами дай ходим да пробваме суспеншъна.